Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим поредния епизод след за мнозина шокиращата новина, която бе официално разпространена първо от Драган Шолак, а именно, че сделка за мажоритарния пакет акции на Левски няма да има. Съвсем в телеграфен стил набързо ще прочета двете официални позиции. По хронологичен ред, първо тази на Драган Шолак, официална позиция 13 февруари 2023 във връзка с големия обществен интерес към потенциална сделка между United Group и или Sport Republic, свързана с собствеността на ФК Левски, бих искал да ви информирам, че преговорите за придобиване на клуба завършиха неуспешно. Положихме сериозни усилия и приложихме цялата си професионална експертиза, за да преструктурираме основно дълговете на ФК Левски и да развием стабилен бизнес модел, който да гарантира устойчив успех на клуба, както очакват многобройните привърженици и фенове на ФК Левски в България. За съжаление, не постигнахме успех. Бих искал да изразя специалната си благодарност към министъра на младежта и спорта госпожа Весела Лечева и българските институции за подкрепата и ангажираността им по време на целия процес. Драган Шолак, основател и председател на надзорния съвет на United Group, водещ инвеститор в Sport Republic. И скоро след това се появи и официална позиция от ПФК Левски. Левскари, ПФК Левски направи всичко възможно за осъществяване на сделката по прехвърляне на собствеността на клуба. Клубът предостави цялата необходима информация и съдействие при преговорите с потенциалния инвеститор. Никой от ръководството на ПФК Левски не е поставил никакви условия пред Sport Republic, освен гарантиране устойчивото развитие на клуба. Постигнато бе пълно съгласие с потенциалния инвеститор в тази насока. За съжаление, някои задължения, натрупани през последното десетилетие, се оказаха непреодолима пречка за осъществяване на сделката. ПФК Левски. Откъде да започнем? От общото, може би, между двете декларации. Общото и двете декларации, че става въпрос за дългове в единия случай от компанията на Драган Шолак, че явно не са намерили начин да преструктурират дълговете. А Левски дават малко повече информация, доколкото може да се нарече повече, че въпросните задължения са натрупани през последното десетилетие. Тоест, със сигурност сделката не се е случила заради въпросните задължения. Следва въпроса, кои са те всъщност или кой е дълга? Натрупан или натрупан през последното десетилетие? Доколкото имаме информация, тя е и обществено достояние. Драган Шолак на няколко пъти беше в България. Той от своя страна благодари на институциите за подкрепата, на госпожа Весела Лечева също така. Тоест, най-вероятно варианта с задълженията към НАП отпада. Тоест, най-вероятно там е постигнато някакво разбирателство за разсрочване на задълженията. Това, което се въртеше в медийното пространство за срока на концесията на Герена, явно също не е било пречка пред осъществяването на сделката. Та, основните дългове от това, което е известно, са към НАП и към господин Васил Бошков. За всички останали знаем, че Левски полека-полека се справи с тях към различни кредитори, било то менеджери, било то футболисти. Двата основни големи дълга са към НАП и към Васил Бошков. По пътя на изключването би следвало препани камъка да бъде дълга към Васил Бошков. Интересно е, че той в своя изказване бе заявил, че няма да се търси дълга към Левски. Какво обаче се е случило след това?
И тук говорим съвсем чисто като предположения, като хипотези, няма, не се базират до момента казаното от мен на някаква информация, че точно това е попречило се осъществи сделката. Просто търсим някаква логика в момента. Логиката е прекрасна. И действително господин Бошков беше дал такова изявление, но такова изявление беше дал и Спас Русев, който обаче направи всичко възможно и ги изчисти дълговете. И ги отписа своите дългове. Тоест не дългове, дълговете на клуба към него, които бяха натрупани. И Спас Русев в това отношение чист, поне така и беше съобщено. За Батков да не говорим, който беше много охулван, обаче Батков първо даде клуба без пари и второ даде без дългове. И ако бяха някакви дългове, минимални. Абсолютно. Аз затова казвам, в момента тези дългове, които тежат на Левски, са към НАП и към Васил Бошков. Да, въпрос е, защо не се достигна такова договорка? Ние бяхме пуснали даже една информация в сайта Кота Спорт, че Шолак е бил забелязан в държавни учреждения, които отговарят за въпросния дълг към НАП. След като благодари на всички институции, значи би трябвало там да е получил разбиране и това да не е причина за провала на сделката. Т.е. остава един сериозен дълг, който може да бъде проблематичен и това е към... Въпросът е защо? Васил Бошков, въпросът е защо, но на този въпрос едва ли ние можем да дадем отговор. Можем само да предполагаме. Просто разсъждаваме. Но аз по-скоро, като ти казах преди малко, и дискутирах така, ако някой иска да направи нещо, го прави. Естествено. А така не, че това не е направено до сега. Айде, ти си по-запознат с политическите теми, като в случая не искам да обвързвам Левски с политиката, а по-скоро господин Бошков, който е санкциониран по закона Магнитски. Какво общо има с сделката за Левски? Ами, закон Магнитски аз затова там, че ти си по-запознат, по този закон не са ли забранени разплащанията с лица санкционирани по този закон? На територията на САЩ обаче. Тоест в Дубай може да се получи... На територията на САЩ, закон Магнитски третира тези, които бизнеса... Е, дали, ама ние не съобразяваме с това. Кой се съобразява с това? България, законодателство, Евросъюза. Европейския съюз вече обяви, примерно, че последните, които са обявени, няма да го вземат предвид. Последните хора, последните личности, които бяха обявени така наречени личности и фигури по закона Магнитски, Европейския съюз няма да го вземе предвид, няма да ги санкционира. Закона Магнитски касае единствено отношенията в САЩ. Тоест, от това, което казваш... В момента... Тези хора, които са обявени в закона в списъка Магнитски, нямат право да оперират, да основават фирми, да извършват банкови транзакции, да извършват бизнес на територията на САЩ. Сега ще могат да се разпоръжат значи, с световната финансова система като цяло. Значи остава единствено вариант, поне според мен, да не са се разбрали за начина на погасяване на дълговете към Васил Бошков. Ами много е мистериозно и няма много оскъдна информацията на практика. И двете страни са изключително обрани в изказванията си. Единствено, което става ясно за така нещо преструктуриране на дълговете. Позицията на Левски също съобщава, че става въпрос за дългове. Затова към в момента само разсъждаваме, без да... Това е предположение, се благодари на институциите на госпожа Лечева, остава другия голям дълг. Сега не вярвам да е някой дълг към менеджер или към Нисиро Мохамед. Не, аз затова казвам, че... Или към Хупчев дълга, примерно. Че неколкократно и Мари Стоилов, и Иво Ивков казаха, че общо взето всички дългове са изчистени. Ясно, казвам ти се, няма кога да говорим това. Пошегува се просто. Да бе, ясно ми е, че ти се пошегува. Или с Петър Хупчев, примерно. Или не се разбава с Петър Хупчев, примерно. На него отдавна всичко му е изчистено. Както и да е, нещата са наистина сериозни, не за майта правота. Като че ли по-важно обаче какво се случва? Аз точно това ще я да кажа. Ако долу-горе по тези две официални позиции поразсъждавахме накратко, стигнахме може би до някакъв наш си извод, с който разбира се, е хипотезата, не искаме хипотеза. Да ангажираме абсолютно никого. Ясно е така или иначе, факта е, че сделка с Sport Republic или с United Group няма да има. По-важно е какво се случва от сега. Само, че да, точно това е. Не е по-важно, а най-важното. Защото вече се явно се слага точка на този въпрос, който беше. Най-важното е от тук нататък на къде. Така искам да те питам, преди да кажем на къде, защо така се получава? Значи беше обявен господин Диксън. С някаква инвестиция 200, 250, 300 милиона евро, не си спомням, че нещо такова беше голяма сума,
Нищо не се получи. Сега беше обявен, бих казал, този субект е доста по-сериозен и много по-истински от господин Диксън. И нещата, като че ли бяха на път да се случат, не се случват. Ми, Жоро, всичко беше наистина на път. Дори на момент вече беше обявено, че става просто за дни. На коса, даже ни в последното предаване с теб, което направихме за 2022 година, доколкото си спомням по памет, завърших с нещо от сорта, че искрено се надявам още до края на 2022 да направим едно наистина последно предаване на Кота Спор в... Да, ясно, но не направихме. Но не направихме. Мисълта ми беше, пак, че... Не, сега правим предаване пак по темата, че всички индикации сочиха, че... Ами не, защо? Така и така се зароди пак тази тема. Ето, една от, наистина пак, може би, почти сигурните индикации, че буквално до преди седмица, може би, или до преди няколко дена, нещата са били по-скоро положителни. Цитирам по памет Мари, който каза, че имаме надежда, че ще се намери солиден инвеститор. То беше ясно, че всъщност това е единствения голям кандидат инвеститор. А също така се отказаха и много солидни оферти за футболисти на Левски. Ти ако знаеш, че няма да се случи тази сделка, ще откажеш ли за двама футболисти грубо 5 милиона? Ясно, развръзката. Развръзката. Може би ще се стигне до разпродажба, как бъдеш ти? Ми, нямам представа от тук нататък какво е в главите на ръководството на Левски. Те ме питат, що се стига до тук, не знам. Не знам, не, ясно, че то никой не... Той... Не знам защо втори пореден. Аре, ако кажем, че Диксън беше някакъв герой от приказките... Именно това ти казвам, че Шолак нищо общо няма с Диксън. Шолак няма абсолютно нищо общо и... Има действащи то много сериозен бизнес. Има инвестиции в футбол. Ами може би точно, защото е сериозен и ако е искал, пак казвам, предполагаемо, че именно дълговете към Васил Божков са провалили сделката, ако е искал всичко да бъде коректно точно, аз не вярвам всъщност дори да си е поискал дълговете Божков и той да не е настоял за същото нещо, може би някъде по начина на погасяване на дългове, по срок на погасяване на дългове, защото в крайна сметка и от United Group имаха действително солидни намерения, както инвестиции в първия отбор, така и в цялостната база, което ще готни немалък финансов ресурс. И още едни милиони към Васил Божков, едва ли всичко може на клуб да бъде изплатено. Значи дълга към Васил Божков, съпоставим с инвестициите в новия стадион, е пренебрежимо малък. Затова кам, но и той може да натежи, нали, при положение, че се... Може да натежи. На базата на общите инвестиции и неща, които бяха така анонсирани, малко ми изглежда несериозно, но в крайна сметка всеки си знае. Ами, наскоро се появиха информации за финансова криза при Драган Шолак, за някакви големи милионни дългове. Аз също четах, това също не е за пренебрегване, тази версия. Защото до сега доста така, от инвестициите му в футбола нямат особена възвръщаемост. Макар че пък Саутхемптън наскоро обявиха, че са клуба втори в Англия по най-много дарени пари за входящи трансфери. Именно, но това са разходи. Това са разходи, да. Не говорим за приходи, за разходи. Не. Кам ти за разходи, че ако си в толкова тежка финансова криза, едва ли ще мога да... Даваеш така милионите. Вярно е, но вижте, значи това е една сложна структура, динамична, с крехки баланси като цяло. Трудно е, но в момента само фърляме зарове и гадаем. Много е трудно да помисля, защото всъщност сделка при положение, че в самия бродния футбол мащабите са доста по-малки като финанси и като издръжка, сравнено с една Англия. Но самия проект за стадион е вече сериозна работа. Там 50, 60, 70 милиона евро, примерно е някаква такава сума, която би могла да горе-долу да стигне за нещо като нормален стадион. Ми аз си мисля, че нямаше да е много далеч времето, в което тази инвестиция ще започне да... Тя всъщност още с началото ще започне да се възвръща. Няма да е много далеч времето, когато ще се излезе на кота 0. Да, вярно, но в момента само хипотези говорим. Така или иначе, да, казваме, пак сделка няма. Въпрос е, ти как видиш сега бъдещето? Ами, Жоро, виждам бъдещето като
през последните две години, поне на, на този етап. Феновете ясно е, че... Памуш бе да са живи и здрави. Ясно е, че на всички тази новина подейства като студен душ, или поне на почти всички, айде да не казваме на всички, но на една голяма част от левскарите подейства като студен душ, включително и, и на мен, за да бъда честен, как в момента, в който отварях през съобщението, искрено се надявах, като тръпнах в очакване да видя как сделката вече е факт, уви. Нищо подобно. Ясно е, че в момента най-вероятно в известно време ще, ще има някакъв остатъчен шок от тая новина. Може би разочарование сред привържениците, може би някакво чувство на безсилие, но точно в този момент трябва всички да бъдем категорично по-единни от всякога. Може би дори по-единни, отколкото бяхме при новината, че Левски е на ръба на фалита, ако не е в практически фалит. Има пред, Василия. Не е сигурно какво е състоянието в момента на Левски. Има две индикации, имаше преди месец и месец преди това, които ме говорят, на мен лично ми говорят, така че финансите са тревожни. Първо, 80 000 лева бяха преведени от сдружението Левски на Левскарите ли беше? Точно така. 80 000 лева говорим. Спасителни се го казаха. По някакъв транш към НАП. След което авансово бяха преведени към 300 000 лева от Памусбет. Всъщност, ако не бъркам хронологията, първо бяха един транш от Памусбет, един транш от Левски на Левскарите, втори транш от Памусбет. Да, два транша. Категоричен съм, че са два транша от Памусбет и един от Левски на Левскарите. Сега последователно. И говори, че явно в клуба няма дори 80 хиляди. Дори 80 хиляди и то се вноски към НАП и то да осигурят превъзница, означава, че има ликвидна криза тежка. Ами в интересната нямаше приходи от билети, които... Приходите от билети не могат да решат кардинално. Генерално не могат, разбира се. Говоря за тия 80 хиляди примерно или за тия, които Паунс бе преведа. Това означава, че просто в момента е на ръба. Защо обаче клуба предприе тази политика, още от като дори и Наско, че дори и Мари? Въпреки че беше обявено голямо свиване на разходите, което до известна степен беше направено. Не е до известна, в огромна степен. Не в огромна, не е много огромна. Къде видя тази огромна степен? Пак се взимат чужденци, пак се взимат футболисти с немалки заплати. Ами, Жоро, взимаш чужденец, ама не мога да си позволиш Стас Иванов, който при един час подписа с Арда, нали? Не знам дали не мога да си го позволиш или смята, че Арда може да позволи по-особо, да се позволи по-особо. Еми, очевадно. Не съм сигурен, че това е причината. Бъди. Добре, идват чужденци. Еми явно те подписват на попито пък, а че няма почти никакви финансови претенции, просто иска да сбъде мечтата на баща си и своята да играе за Левски. Добре. Има си таван на заплати, който се спазва. Добре. За мен един вариант да беше заложил основа на свои кадри, на свои футболисти и юноши, дори с една отписана година, ще се възприеме по-добре и ще спести още повече пари. Вярно е, че наследството беше тежко, но това може би точно това задължаваше да се действа още по-внимателно. Една година само с сини юноши и сини... Все ще ядват някои момчета, примерно като Георги Миланов, като... Те дойдоха и Велин Попов и разни други, да помогнат. Какво ще кажеш по този въпрос? Ще ще спести няколко милиона от разходните така, пера на бюджета. Като се обърне колата, пътища много. Разбира се, сега не искам да говоря и за този, как се кажеш, който в момента тренира, не играе, пък взима заплата. Анте Блажевич. Същия. Като се обърне колата пътища много, аз мисля, че... Вярно е. Наско, Мъри, Иво Ишков... Окей. Заслужават само един поклон за това, което направиха до момента и което най-вероятно, убеден съм, ще продължат да правят. Може би е за добро, кой знае. Ами, ти един Господ знае. Защото това пък беше нов вариант бащица. Не съвсем бащица, но нов вариант с едноличен собственик, с по съвсем друг начин на управление. Но проблемите са сериозни. Наистина са сериозни. И... Може би... Отново ще се разчита на синята общност, то е ясно. Може би... На основния спонсор и евентуално, ако може да се прибере някакъв друг спонсор. Т.е. привлече, не прибере. Ами, неправилно дума. В крайна сметка, точно и за такива моменти, нали, беше създадено и Левски на Левскарите. Ами, ето.
Има достатъчно. Ако там пък преценят, че имат достатъчно управленски и могат да наберат финансов ресурс. Значи, моята прогноза, знаеш каква е? Така или иначе, ясно, че отново основният финансов благодетел на Левски, поне за момента ще бъдат феновете. Било това под формата на някакво сдружение, организация или на всички организирани и неорганизирани фенове. Значи за организирани и неорганизирани. Феновете за мен ще получат, ще поискат и ще получат повече собственост в клуба. Така го виждам аз. И с повече възможности за въздействие на управлението. Като в същото време те ще се опитат да гарантират един постоянен финансов ресурс. И като че ли в момента друг изход няма. Ами може би е на здрав момент и за това, знам ли. За мен ще получат, ще поискат и ще трябва да получат, защото ако не получат, става сложно. Знам ли, може би вече е на здрав момент за това. То в момента всъщност едното сдружение има 10% в Левски. Да, те прехвърлиха 10%, преминаха в Левски на Лескарите. Мисля, че вече официално, да, в сдружението Левски на Ще получи повече проценти, но става сложна ситуацията, защото аз лично усещам едни центробежни сили в самия клуб. В клуба като цяло сговоря. Затова как че в момента трябва да сме по-обеднини от всякога, но абсолютно от всякога. Но моята интуиция говори, че няма да се случи така. Ами, ще видим. Значи не искам да бъда експерт по отношение на Левски, но поне това, което виждам и така ми се струва, че ще има турбулентни сили. В първия случай феновете спасиха Левски, това е факт. А не само в първи, във втория случай пак. Имаше надежда. Последните 2-3 години се крепи на то даже, колко станаха? 8-9 милиона на година? И то само от едната кампания. Не, това ме е само от билети. Е, това е изчисленията са на база от както, билети, беше, приходи, от както беше обявена кампанията Левския вечен. Което е за българските мащаби колосална сума. Съвсем отделна вече това, което приема. Левски на левскарите събираха и така нататък. Други клубове с тази сума може да се живеят и да си карат и да си пеят. Но явно има много тежко наследство. Това е безспорно. Което не може да се избегне на този етап. Значи по отношение на една още повече, че има един сериозен дълг, който е постоянен и върху него се трупат и лихви. Паралелно има и други дългове. А и лихвите са жестоки, защото и сумата е голяма. Точно така и плюс това се качва и основния лихвен процент. Взем вече в малко по-сериозна тематика. Но се качва основния лихвен процент. Тя и темата е достатъчно сериозна, за да обавим, доколкото ни позволяват познанията. Тези лихви, които се начисляват, те са зависими от... Те са една надценка върху основния лихвен процент. Ако е по-нисък основния, беше по-ново време беше нулев, това е минималната лихва. Сега обаче той не е нулев. Той се качва нагоре и ще продължи да се качва. Което респективно самата лихва ще качва, което па респективно ще дига обема на самите задължения. Ако не трябва да се разплащат на време. А респективно с това се трупат и нови. Тоест не се трупат, те се излизат нови. Да, и сте чуят респективно звички, тема заболя главата. Данъци, респективност. От любима дума. И в тази връзка всъщност това нищо не помага на Левски и на левскарите. Освен, че картината от финансова гледна точка е кофти. Стоим, чакаме. Всъщност някакво да чакаме. И респективно да продължаваме да говорим по темата, няма смисъл. Поне за сега. Някакво да чакаме. Кой, с каквото, колкото може помагаме. Както през... Най-вече. Тут винаги Левския бил подпомагам под една или друга форма, по един или друг начин от феновици, но особено както през последните 2 години, кой с колкото докато може. По някакъв начин трябва да стабилизираме клуба. Прекрасно, но все пак за мен трябва да се търси малко повече прозрачност и отговорност от самото оперативно управление. Колкото и да бъдат поздравявани, аплодирани за това, което правят, трябва да има прозрачност, трябва да е ясно какво се случва. Ами... Вярно е, че в много малко клубове става това, но специално феновете на Левски имат право да го искат. Категорично имат право. Защото в Лудогорец, окей, какво могат да искат феновете от Домовчев, в общини, това, което те не са сънували, че някой ще имат в този град. Феновете на ЦСКА и на София и на 1948, там също нещата се осигуряват по друг начин.
Разбира се, това не означава, че не трябва да има прозрачност и там, но в случая казвам, че при положение, че феновете осигуряват може би 60-70% от бюджета на Левски, те имат пълното право да имат достъп до по-сериозна информация. Категорично. Категорично. Не знам какво. Може би трябва да се излезе от информация, но. Застават и казват, това се случи, това се случи, това се случи. Но тук нататък е задължително най-малкото наистина да има доста по-сериозна прозрачност. Защо? Какви приходи, за какво са разходвани? Ако щеше да се направи и някакво допитване до феновете за по-сериозни карти. Динамика в отношенията. Ако щеш Левски на левскарите да имат по-сериозна роля в управлението и да те да дават съответната информация на организирани и неорганизирани фенове. Нещо трябва да се случи. Това вече е повече от ясно. И за мен са дължи да застанат Сираков и Ивков, поне, и да разкажат какво се случи. И да кажат какво се случва. Ами... Пред журналисти, пред фенове, пред общественост. За мен това е задължително. Ми, най-малкото, да, и аз мисля, че нещо такова поне дължат на синята общественост. Защото днес се сложи край на едни големи очаквания и на един етап, от който се очакваше да самия Сираков каза, че Вилевски ще бъде изстрелен в нова орбита. Ами... Да. И точно поради тези думи той е дължен да каже, защо Вилевски не е изстрелен все още в тази орбита, ме напротив. Остава в едно тежко положение. Всъщност, ако трябва съвсем точно му цитираме думите, беше казал, че е на ръба да... Да, то не го каза като свършен факт. Очаква да се случи. Никога не го е казал като свършен факт и каза, че ако се случи, ще изстреля. Въпреки всичко, окей, нека седем се задълбаваме на какво е казал. Точно до запетайка. Не, я казвам, за да бъдем съвсем коректни, защото и много хора спекулират с това. Да, той каза, че ще бъде изстрелян в нова орбита, ако се случи сделката. Това е факт. Затова направих уточнението. Но това в случая е много важно. Така не, че това, което го говорим, би следвало да стане, защото в противен случай се натрупат и турбулентности, и напрежения, така, тектонични плочи, които могат да предизвикат нещо сложно. Да, и нежелано. Защото очакваната приказка с United Group край дойде преди да е започнала. Преди това имаше господин Диксън. Диксън поне беше разкрит много бързо. Е, разкрит и той поне застана и говори. Какво говори? Това е другата тема, какво говори. Е, нали не се очаквал Шолак да дойде да да пресконференция? А защо не? Ако не Шолак да дойде, някой негов пълномощник. Защо не? Какво ще прави, какво ще прави? Е, нека какво ще прави, да каже, хубаво да е сега, няма значение. И да изпи 4-5 литра вода. Какво сме очаквали вече, няма никакво значение. Може би развръзка ще има следващи дни. И каква развръзка още? Развръзка ще има какво ще се случва в Левски. Какво ще анонсират поне ръководните фактори в Левски. Те са длъжни да го обявят. За мен това е много важно. Те са длъжни да го обявят. Да излезат Наско Сираков, Иво Ивков, Мъри. Това, Мъри случай... ясно. Не, това са силните фигури в Левски. Да. И в интерес на истината, ако има брожения срещу Наско, ако има брожения срещу Иво Ивков, то Станимир Стоилов консолидира може би 99% одобрение от левскарската общност. Консолидира за сега. Така че това също би било едно послание към левскарската общност. Ето, тримата сме, заедно сме. Ще се борим до край за Левски. Добре. Има причи в... Но трябва наистина да се излезе и да се каже какво се случва от тук нататък да, с Левски. Да не го повтаря. На какво разчитаме? На приходи от фенове ли разчитаме? На Левски, на левскарите ли разчитаме като... Да, бе, ясно. Билото, като... Да, не го повтаря повече. Ясно, анонсирахме вече. И викам, ако просто да приключу, трябва да се каже, приключу... за да има някаква яснота, защото от това, което... Приключваме, да, и сега. От това, което видях в социалните мрежи за краткото време, нервността в един момент ще ескалира много, много страшно. Това е предвид. И ако... В съчетание с проблемите... И ако синия фен се отдръпне и се откаже или се обезвери, тогава вече каузата е загубена. Тогава на електронните игри пишеш едно време Game Over. Защото в крайна сметка Левския любов, любов от феновете, любовта, която феновете генерират към този клуб... Айде, няма те ако... за тирета и за цифри.
Ми не бе, казва и сега, нали, не искам нали да... е спор, нали за това правилен са каквото спор. Не, аз не споря за нещо, което е, не е станало. Аз като съм. Тирета, цифри, какво? Ими тирета, цифри... Ето също, в тирета и цифрите няма нищо лошо. Аз... Въпросът е кубо откъде. Аз продължавам да съм категоричен, че Левски... И да съм убеден, че Левски тире и число няма да сложи. Чакай се, що не е сложи число? Няма да сложи. Тоест няма да фалира, така ли? Категоричен съм. Вярвам в това нещо. Добре. Вярвам в Синя България, вярвам в Левски, вярвам добре, в... Добре, казах ти, ще видим. Аз, да, ще видим. Не смятам, че ще фалира Левски, но че ще има големи проблеми, ще има. Питат, до сега да не бяха малки. По-големи ще са. И тях ще превъзмогнем. Добре. Вярвам. Много е деликатна ситуацията според мен и вече към балансите са крехки. И трябва да ги стабилизираме. Кои? Фенове, ръководство, футболисти, всички заедно. Добре, нека да спрем до тук. Защото може би темата ще има продължение. Със сигурност. Приятен ден на всички.